Аз съм пробвал доста спортове в живота си до сега, благодарение на моите родители, които ми помагаха, имах възможността да пробвам различни неща. И стрелбата е един от спортовете, който с годините така най-дълго се задържах в него. Кирил, преди може би 11-12 години, ей там на тази врата, застана с баща си и пожела да опита. Да види какво е, представлява спортната стрелба. Започна да идва редовно, хареса му и така от тогава до сега сме заедно и тренираме. Това е човека, който от първото ми стъпване в стрелбището и до ден днешен е редом до мен и до всичките успехи, които постигам. И така ще си остане, докато спра да се занимавам с това и докато тя може, разбира се. Интересното е, че той винаги иска да започне от най-сложното. Интересуваше се от неща, в процеса на изграждане на техниката, които не бяха за този етап от неговата подготовка. Искаше много бързо да напредне, много бързо да освои нещата. Другото му беше скучно. Аз никога не съм започвал с идеята, че ще ставам някакъв велик спортист. Просто постепенно така се завъртяха нещата, че пробвах. Тогава треньора ми предложи да участваме на държавно първенство. Участвахме, завъртях с нещата, мен ми хареса. Първото ми състезание, на което участвах, беше държавно първенство на малокалиберно оръжие. Там участват хора, които са по-напреднали, имат развита някаква техника. Започна вървеше състезанието както трябва, но по едно време мерника на пистолета, който ми беше даден, изглежда от вибрациите или от нещо, просто се разглоби. Те се разсвърчаха пружинки и болчета. Но е факт, че си завърших състезанието и пак казвам, даже не бях последен. Сега е история, с която се забавляваме, като си разправяме. В крайна сметка на едно държавно първенство за въздушна стрелба за момчета, тогава станах и държавен шампион. Как го направи, не знам и до ден днешен. И то с такъв висок резултат, който не го е показвал на тренировка. И всъщност оттам вече тръгнахме нагоре. Винаги стрелбата за мен е било като нещо допълнително. Аз му казвам хоби, макар че не е точната дума, с която да се опише. И въпреки успехите, които съм успял да постигна в нея, тя продължава да бъде това. Тоест аз се занимавам с това, защото ми е приятно, защото ми харесва да го върша и така ще бъде и занапред. И докато то ми носи удоволствие, ще го върша. Но искам да кажа едно голямо но. Това, че го наричам хоби, не означава, че се отнасям безотговорно към него. И мисля, че то се личи по резултатите и работата, която се влага. Колкото повече се надгражда състезателя, толкова повече опит добива и самия треньор, защото ние взаимно се учим. Търсим начини как да подобрим нещата или какво да променим, за да се случат по-бързо нещата. И по този начин аз трупам опит също от нещата, които не се получават. А пистолета ни за 10 метра въздушна стрелба. Малко по-различни от пистолетите, които се гледат и се ползват по филмите, просто защото е пригоден специално за условията на спорта, с много по-дълга цевка, което подпомага за точността, както и ръкохватката, ако се забелязва. Тази е много специална, тъй като фирмата, която произведе пистолета, бяха изключително добри и отзивчиви, я направиха по моята ръка. Това е буквално отливка на моята ръка, много е важно за спорта, просто помага много по отношение на стрелбата. Пистолетът е въздушен, отдолу е бутилката с гъстен въздух. Стрелбата започва, като просто обхващаме пистолета, взели сме необходимата позиция, която е краката на широчината на раменете. Трябва да сме изправени, изпънати нагоре. Зарежда се пистолета. Винаги се държи цевта в посока безопасна, която е от огневата линия напред към мишените. Зарежда се единична съчма. Затваряме затвора, следва подготовката за изстрела, която е. Уверяваме се, че абсолютно всички стави и мускули, които може, са заключени. Обръщаме се към мишената, рамото се прибира, така че да бъде заключено. Използваме го, все едно е приклад на пушка, на което повдигаме ръката. Намираме си мерните прибори, сваляме ги в областта на изстрел. Произвеждаме изстрела. Сваляме оръжието, задължително се отваря затвора и това е в общини цикъла за
един изстрел. Representing Bulgaria, he makes his first final in his first international competition. Кирил Киров. 2018-та започна през 2017-та с спечелването на квотата за участие в младежките олимпийски игри, което стана отново в Азербайджан Баку. Това беше един и до ден днешен, може би, от най-натоварващите дни в спортната кариера, ако мога така да го нарека. Два индивидуални старта с два финала в един и същи ден е натоварване, което не се вижда. В днешни дни включително има тенденция квалификацията да се разделя от финалния ден. Тогава беше европейското на малокалибрено оръжие. Там трябваше да се стреля и въздушното за квотата. И се случи така, че и двата старта му бяха в един ден. Първо започнахме с въздушното, ако не се лъжа, където влезе в финал, стреля финала, второ място, квотата и буквално половин час след това му започна старта на 50 метра, където пак влезе в финал, стреля финал и стана шести. Аз не очаквах, че може да се представим така добре, защото го намирам за отлично представяне. За мен това е старта, който ще го помна винаги. Напрежението беше голямо. Няма да забравя, когато стреляше за квотата. Финала в репортинга, там където ни събират преди да ги изведат на финала, той ми каза, че се чувства страшно изморен. И може ли просто този финал да не е така, нали, да се стяга и да го стреля, просто да го стреля само. И аз му казах, добре, нямаш проблеми, излез и го стрели, но ще трябва всичко това на европейското, в Гьор беше пак Унгария, да започне всичко от начало. Пак да се класира за финал и пак да се бориш за квот. А тук си просто да посегнеш и да я вземеш. Защо? Трябва да се предаваш. И се получи, слава Богу. Когато стигнеш до онзи момент, не е момент, в който да разсъждаваш или да преценяш, или да мислиш сега какво да направиш. Там отиваш с една единствена идея и тя е да свършиш това, за което си подготвил. И разсъждаваш какво ще се случи сега, ако спечеля или ако загубя. Помислиш ли си за това, ти вече си се разсеял. Ти иначе не мислиш за работа, ти мислиш за какъв ще е резултата. Слагаме тигана преди да сме хванали рибата. Той стреля най-добре, когато е под напрежение. В смисъл, когато го видя така, че е прекалено спокоен, обикновено се шегувам, нали? Че ще направя всичко възможно да го ядосам, за да съм сигурен, че ще се получат нещата. Ако направи всичко така, както трябва, резултата е на лице. Аз поне така вярвам. Че винаги резултата ще дойде на лице, ако си свършиш работата. Ако има причина, защото всичко се случва, нещо да не се получи, това е просто добра поука за следващия старт, който ще имаш. Младежката олимпиада се случва само един път в живота. Реално имаш един шанс, ако искаш да покажеш нещо, да го покажеш. За големите олимпиади имаме свидетели, особено в нашия спорт, който се слави с дълголетие, хора, които се явяват 7, 8, 9 пъти. Винаги знаеш, че да, тази олимпиада, ако не ти се получи, може да пробваш и следващата. Но с младежките не е така. Имаш един шанс, докопал си се до този шанс и напрежението да оставиш някакси следата в този шанс, ако почнеш да се замислиш там на момента, е малко по-голям. За основния, индивидуалния старт със сигурност ми се искаше и знаех, че мога да покажа малко повече. Но в високото ниво на спорта, в професионалния спорт, винаги казвам, че късмета играе немалка роля. Няма човек, който да отишъл там и да не може да стреля, няма някой, който да не го е заслужил. Това важи и за другите спортове, не само за нашия. Някой, който да не го е заслужил. Въпросът е кой ще има възможността и подготовката и късмета в съответния ден да покаже максимума на това, на което е способен. Той беше в перфектна форма, когато отидахме
на Олимпиадата и така с големи очаквания бяха всички. Но там като отидахме и до последно на тренировките, които ги правихме там, всичко беше окей. Но старта и това, че си на Олимпиада, повлияха, макар че е нездрава психика. За мъничко не успя да влезе в финал. Отразимо се в последните серии. И няма да забравя вечерта след старта. Излязахме там в Олимпийското село, седнахме на една пейка и той каза, че не бил достоен да бъде мой състезател и да работим заедно, което много така ме трогна. И търсех начин как да го извадя от това състояние, защото му предстоеше друг старт на миксовете. Олимпийския комитет правише смесени отбори между отделните нации. Аз бях разпределен с момиче от Германия. Първо се квалифицираше, имаше 16-ти на финал, 8-ми на четвъртинка и накрая финални мачове. Съумяхме тогава с общи усилия да стигнем до финала и всъщност да завоюваме първото място. Като взеха, да, медала и пак се стана Кирил. Благодарение на нея и на нейната трезва представа за нещата и поглед върху ситуацията, тя си погрижи транзицията между отделните етапи. Момче, юноша и мъж. Да няма голям шок, да не се получава една пропаст между от юноша сега става мъж. Реално, от моя гледна точка, ако мога да кажа, не аз не усетих никаква разлика, което го отдавам обаче на нейния труд. Едно от нещата, на което тя много държи, дисциплината е изключително важна. И дисциплината не е когато ти я налага някой друг, а само дисциплината, която ти сам си налагаш. Защото се стига до един момент, където ти започваш да си бъдеш сам коректив. Треньора не може да погледне през твоите очи, не може да държи в нашия случай пистолета вместо теб. Когато си отпред на огневата линия, си ти, не е той. Нашите стартове са по час и половина, час и 15 минути, в които ако искаш, можеш да излезеш. Но реално погледнато ти работиш сам. В нашия спорт, всъщност, когато отидеш на състезание, ти не се състезаваш с другите, ти се състезаваш сам със себе си. Продолява слабостите си, които можеш да покажеш в старта. И когато успееш това да го направиш, ти си победител. Когато някъде не ти се даде тая възможност, не успееш да контролираш това нещо, естествено, че отиваш и по-надолу в класирането. И това те усъвършенства. Това те прави, как да кажа, дава ти увереност, че можеш да контролираш нещата. И в живота, предполагам. Как се реших да следвам дентална медицина? Идеята ми и влечението към тази сфера започна много отдавна, даже не мога да конкретизирам от какво точно. Вътрешно усещане ме водеше към това, че това е нещо, което би ми допаднало да се занимавам с него. С цялостната му отговорност и съответната подготовка, която предстои. Така в гимназията, когато кандидатствах, аз кандидатствах с профил биология и химия, точно именно с тази цел да мога да се насоча повече към сферата, нали, доколкото ни позволява образованието на този етап. Учейки биология и химия, имах възможност достатъчно добра да кандидатствам, тъй като приемният изпит е с биология и химия. Подготвих се, изкарах прилични оценки и оттам нататък всъщност самото встъпване в университета е момента, когато наистина почваш да разбираш това харесва ли ти или не. До тогава просто е една идея, която преследваш, но още първия семестър прекаран в университета много ясно си проличава ставаш ли за тази работа или не. Успява, организира си времето. В началото, когато го приеха, аз бях доста притеснена, защото мислех, че няма да се получат нещата. Точно поради факта, че учи медицина, нали? В началото, първата година, така малко ни беше трудно, докато изготвим плана, нали, така, за подготовка, но същевременно и да не пречим на училището, сега вече сме се напаснали добре и не ни е проблем. Това, което много ми харесва в нашата българска система на обучение по отношение на денталната медицина в частност, е, че не те обучават за това само как да бъдеш, ще използвам простичката дума за болекар. Денталните медици в България, нали, по норматив,
имат да покриват и изпити, които са общо медицински, т.е. които са в обхвата и на хуманитарната медицина. Т.е. когато ти завършиш дентална медицина, излизаш, да, магистър лекар по дентална медицина, но с познания и за хуманитарен лекар. Имам по принцип идеи с това какво ми се занимава в последствие. Въпросът обаче е, че както и много по-възрастни колеги зъболекари съветват нас, младите, които подрастваме, винаги казват, завършете, поработете известно време, ако, нали, като ви се отдава възможност, и преценете това в какво ви е интересно, къде са ви насоките, това, кое ви се отдава, с какво ви се занимава. Денталната сфера е една сфера, която се развива изключително бързо, тъй като е пряко обвързано с развитието и на технологиите, и на материалите. И там има изключително много новости, изключително много нови неща, които се въвеждат буквално, включително и ежедневно. Някак си няма как, колкото и да ти се иска, да разбираш от всичко и по-много, ако искаш да си добър специалист. Искаме или не, света така се развива, че по-тесните специализации почват да бъдат все по-застъпени. На този етап, спрямо ситуацията и данните, които имам, нямам намерение да се места навън. Знам, че българските специалисти се търсят много навън, тъй като сме и, ако мога да използвам думичката, кадърни и работливи. Така че смятам, че ако ми се наложи, мога да си намеря работа навън, но на този етап смятам да не ми се налага въобще да търса. Една стара мисъл гласи, човекът е човек, когато е на път. Благодарение на стрелбата имаме възможност по-близките стартове да пътуваме с собствени автомобили. Намирам просто пътуването като един вид терапия, релаксация. Има известен комфорт в това да пътуваш просто, да наблюдаваш как сцените на пейзажа се сменят покрай теб. Дори да е дълги пътувания, или сме пътувания по 10, по 12 часа, не е изморяващо, напротив, даже етонизиращо на края на пътуването. По-често ми се случва да пътувам по магистралата, така че съм се научил да намирам хубавото в нея. Иначе, естествено, като всеки един човек обича да кара, нали, малко завой в планината, на никой не съм излишни. Ако имаш някъде, където трябва да отиваш и да бъдеш, пътя не е нещо, от което да спестиш. Баща ми е ловец от изключително много години и така той ме запали, ако мога да кажа, в тази сфера. Ловец не е човек, който просто ловува дивеч. Ловците са групата хора, обществото, което първо полага грижа за гората и в последствие в много регламентирано време и с много ясни и точни правила излиза да ловува. Голяма част от дивите животни в периодите, в които примерно нямат какво да ядат, има програми, с които ловците са длъжни да подсигурят съответно храна, питейна вода. Обославяйки сезон на ловуване, се подсигурява времето, в което дивичът да може да се размножава без той да бъде притесняван. Ловците подпомагат чрез някои програми, пак казвам, много строги правила, ако тръгне някакъв тип заболяване измежду животните, то да бъде ограничено примерно само на дадена бройка или дадена популация. Следи се различните популации, различните видове, колко от тях всъщност са налични в момента, дали са застрашени от изчезване, трябва ли нещо да се подпомага. Ако се вижда, че даден дивеч намалява, отстрелът му бива забранен. Всичкото това опира до дребничката единица, наречена ловец, която просто на местно ниво прилага всички тези неща, така че да бъде запазено животинското и горско наследство, което има и което има отредено в нашата страна. Това не са просто хора, които излизат, за да се приберат с 2 кг месо на края на деня.
Ние го приемаме и аз и баща ми. Аз го взаимствах от него и в последствие много добре ни се получава, когато сме двамата. Аз го ползвам като вид разтуха, разходка навън в природата, защото това докосване до природата, това в което можеш да оставиш телефона, да оставиш всичко и да знаеш, че примерно в момента 6 часа имаш да се разхождаш нагоре по Баира. Просто свободно време, в което смятам, че за нашето ежедневие, което имаме днес, е много нужно за голяма част от хората. Подраствайки, отново благодарение на родителите ми, освен с, нали, опитвайки се да насочат към някакъв спорт, естествено и така, и страната, обвързана с изкуствата и културата, също беше застъпена. Като аз от малка възраст тогава започнах, не знам защо, имах голям афинитет към свиренето на пиано. В близкото читалище, тук, което е в квартала, те намериха учител по пиано, записаха ме, ми хареса и така доста години всъщност се занимавах с това, включително и, нали, някои конкурси тук, които бяха по града. Беше ми интересно, просто с времето спрях да се занимавам с това. Но за сметка на това няколко години по-късно пък открих китарата като инструмент и имайки малко музикални познания от преди това, всъщност така почнах началото да се самообучавам, ако мога да кажа. Започнах да ходя и на уроци, но пак с времето просто, нали, човек не може да обхване всичко. Един живот не стига, за да обхванеш абсолютно всичко, което, нали, ми се иска. Много пъти съм се замислял над това, но идва един момент, в който трябва малко да избереш. Мисля, да се ограничиш до 1, 2, 3, 4 неща. И даже смея да твърда, че имам възможността и благодаря на факта, че мога да се занимавам, нали, с 2 или 3 неща, които така да са ми интересни, а не трябва да се огранича примерно само до 1. Едно от последните начинания, ако мога така да кажа, спечелването на бронзовия медал на световното първенство, включително и до ден днешен, макар и че са минали вече 5-6 месеца, все още малко трудно си, как да кажа, оправя мисълта около факта, че всъщност това беше световно първенство. Т.е. ако изключим Олимпиадата, това е най-голямото събитие за спортната стрелба. И аз се умях да стигна на трето място и да спечеля и квота. Имаш момент на шок. Инициалният първия шок, който се изразява в това, че супер, стана. Не осъзнаваш какво се случва. Обикновено в повечето случаи си изморен. Отнема няколко дена, някой път седмица, месец да се върнеш, да осъзнаеш какво реално всъщност си направил и какво си постигнал. Няма значение какво е заглавието на състезанието. За теб то почва и продължава да бъде едно и също. Дали стреляме тук на коридор с мишена, или в Баку, или в Египет, или в Корея, Бразилия. Част от професионалния спорт е това за теб да спре да ти прави впечатление. Да може да се справиш независимо от ситуацията, независимо от часовата зона, независимо от времето. Така че връщайки се към този старт, не беше поставено за цел нито квота, нито постижение. Беше поставено за цел това, което се поставя на всяко друго състезание. Ти да покажеш максимума на това, на което си способен. Ако имаш късмет и покажеш това, на което си способен, то резултата ще бъде на лице. Просто това е формулата, която мога да кажа за цялостно за спорта. И за всички хора, които занимават професионално с това и дълголетно. Има немалка доза работа. Някои хора работят за една точка години наред. Но въпреки всичко, ти можеш да я работиш, да се изработи, когато отидеш на старт, когато се налага. Просто днес да не ти е ден или в тази една секунда да не е твоята секунда. Това обаче не е обезкуражаващо. Това не означава, че всичко е провалено и света е приключил. Идеята ми е, че от всяка една грешка, ако човек я използва, за да се получи за следващия път, тя ще има градивен смисъл, а не негативен. Започнахме от октомври месец подготовката. В Руше всъщност това ни беше старта, в който трябваше да покажем върхова форма. Получи се.
след това започнаха леко да падат резултатите. Сега е в почивка, така че това ми дава като да изчисля като времеви период колко ще ни е необходимо да можем да надграждаме така, че да влезе в спортна форма за Олимпиадата. Смятам да го повторим модела. На Олимпийските игри в Париж идеята ми е да изработим каквото има да се изработва, да отидем там, да си прекараме едно хубаво време, свършвайки си работата така, както трябва. Има потенциала, ако успее да реализира това, което може, предполагам, че ще има и покритие. И ако работим, си свършим работата както трябва. Предполагам, че ще се случи нещата по най-хубавия начин. Аз знам, че съм абсолютно способен да го направя, но пак казвам, просто има много фактори, които влияят в това то да се получи. Аз мога да стрелям добър резултат, то се е показало с времето. Въпросът обаче е, че опира до не просто дали можеш, а в онзи един определен момент, в който се изисква да го покажеш, да го покажеш. Просто сме решили, че ще вървим по този път и докъдето стигнем. Трябва да опитаме докъде може да стигнем. Ако не загуби интерес към спорта, ако има време да тренира и това му достава удоволствие, предполагам, че ще бъде един много добър спортист и ще успее да спъдне мечтата си, каквато има всеки един спортист с олимпийския медал. Макар че перфекционизма е една утопия, аз смятам, че имайки в главата си съвършена визия за това как трябва да изглежда или да се случи нещо, човек може да извлече своя максимум. Цели се в перфектното, за да постигнеш максималното.